Здравейте! Добре дошли отново в Survival Games. Днес съм си свалил каската, както виждате. Да поиграем малко Survival Games. Това е втори епизод. Супер! Втори епизод, където се срещаме. Да влезем и тук. Сега, моя приятел го няма днеска. Иска сме само ние. Днеска сме само ние. Сега. Както виждате, аз имам скин. Но още нямам премиум. За жалост. Там има други скинове, но и те може да няма с премиум. Никой не знае. Кой ли знае? Никой. Така. И пак сме на същия мап, който бяхме стартирали предния път. Може да побегнем към града. Нищо няма. Ей, извинявай, градът е мой. Не е твой. Извини ме, момък. Тук бия с моята. Супа! Виждам, че има меч. Има. Онзи е мъртъв. О, здравей! Искам да бузата, но ще вляза тук. По-хубав меч. Да върнем този стар. Не. Ела ми. Така. Убихме двама. Да, убихме двама. И да, това само. Ала. Ти кого ще биеш? Вау, този беше силен. Но къде е този меч? Този е по-добър. Ако са забавени. Този е зле в ПВП. Представим тези панталонки. О, това е огнено, супер. Сега съм бавен. Бле. Но нищо, убихме 4. Да, 4. Супер. 4 от тези всичките хора. Нищо. Ау. Оп, какво имаме тук? Каска и светнис. Супер. Така. Оп. Добре. Добре. Още 10 секунди. Бях ли така? Не. Няма нищо. И готови. Така, вече сме бързи. Да хапнем. И да потеглим към онзи хотел. Тук ли беше хотела? Не. Но тук беше киното. Както вие не сте виждали, това е киното. Невидимост. Супер. Ще взема и това мляко. Да хапне една бисквитка. И да потърсим останалите да ги убием. Това е единственото, което можем да направим. Или да потърсим още. Здравей, глава! Статия. Сигурно този го е създал. Не, това е музея. Това е неговия музей. Благодаря. Нека да ви поразгледам музея. Натам да отидем музей. Енчантване. Не съжалявам я. Кактус! Вау!
Главата на дърво. Супер. Глава. Релса. Крипър. Това е много страшно. Извинявай. Не мога повече. Това е прекалено страшно за мен. Двама човека. Оле, добре. Оле. Само аз и още един останахме. Не ми трябват тия неща. Той е диамантен със сигурност. Да. Хакер. Така мисля, че е хакер. Само с 3 удара ме уби. Нищо. Да изиграем още една игра. Или още 2. Не знам колко време, но това беше много странно. Хайде. Тук почват. Тук. Там виждаме един човек. Аз виждам само един човек с скин. 2 е там. Пак сме на този мап. Явно тези мапове ни обичат. Айде. Добре, може да ми потребват. Да! Упс. Нищо няма да взимам. Добре, слагам теб. Слагам теб тук. Пращам теб. И бягам. Това си е много добър късмет. Това си е късмет. Един човек има там. Здравей, искам ти панталончите. Къде онзи? Ето го. Искам полшенката. Аз пък полшенката. Тези. Той има заслонес. Там умря някакъв. Така. Не видим нищо. Здравей, благодаря. Вау! Какво? Оле боже! Днеска сме много зле. Ай тук. Както виждате, сега сме на нов мап. Това е третия мап, който виждате. Да, от мен. Но сигурно сте го виждали от други ютубъри. Така, джакпот. Бързо. Айди, не. Много съм бавен. Нищо. Поне си имаме това. Диамантен меч. Йо. Тук видях един чест. Бутушки. Видях някакви. Слаби са, слабо. Държа ли да ги убия? Не ми трябва. Ти каска ли имаш? Дай си я. Колко много хора. Само 20 останаха. Къде изчезна? It's Benny! Бени нещо? Компас. Не ми трябва. Бени, убихме Бени. Хайде. Самче. Жито. Супер. Мога да си направя хляб.
ще умря. Кой ме бие? Оле, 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 оле! Оле, боже! Колко игри ще изиграем днеска? Айде още една или две. И ще приключим за днеска. Така. Да видим тъс. Така. Сега. Оп. И там има. Жалко, че не мога да приближавам. И там също имаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 скина сме днеска. 8. Така. Бързо! Не! Панталонки! Яйо! Ейо! Така. Човек. Не искам този човек. Така. Нищо. Айди, някакъв меч. Да загубя. Оле, край с мен. Да, той така клякаше. Сега. Добре. Една последна игра и това ще бъде края. Ох. Закъснях. Така. Така да видим. Нищо. О, тук започват. Това е нов мап. Здравей. Здравей отново. Здравей, много ме интересуваш. Както знаете, още съм на телефона. Снимам на телефона. Жабата и този тинейджър, не знам какво е. Пак са тук. Сега ще бъда минутка. Така, направих го. Почваме. Айди. Уау, не! Лоши бутони. Лоши, сега идвам. Добре, върнах се. Нищо не сме правили. Един малък проблем, който беше. Но ако умра сега, ще направя още един. Още един. Упс. Намерихме малко броня. Теб. Явно няма да правим друго. Това ни е последното клипче. Клипче. Това ни е последния игра на моята днеска. Оп! Какво видях тук? Тук. Така, супер, 3 златни ябълки. Да видим в това какво има тук. Изчакайте малко. Трябва да отида. Искам да се върна. И сега. Добре, върнах се. Ако питате къде бях, по-добре не питайте. Така. Не. Така. Ако искате да питате, телевизорът ми беше включен и трябваше да намаля звука, за да се чувам. Извинете за това. Така. Тук веднъж играх аз и моя приятел. И това стана. Красота.
преди котелия. Вау, много съм добър в хвърлянето. Аз съм майстор. Още 2 и ти не ми трябваш. Я да хапна малко ябълки. О, че вкусотия! Ням. Да те върнем. Да, така. Нищо. О, ендерпелка, добре. Ой, теб може да взема, ако искам да си направя меч. Ще трябва да си намеря такова. Пръчка и крафтинг тейбъл. Ако искате да играя Survival, просто ми кажете в коментар и лайкнете това видео и предишното. За предишното бях забравила да ви кажа. Лайкнете и subscribe и се абонирайте за мене. Това ще бъде много добре. И сега ми трябва само крафтинг тейбъл. Ако харесвате моите клипчета, само натиснете на това subscribe бутонче и готово. И може, когато пускам нов клип, да ми го гледате. Я искам да видя какво става тук. Нищо. Тук. И какви огромни трапове. Вау! Това е много страшно. Бу! Уи! Оп! Какво? Какво? Добре, това не го разбирам. Просто го оставям. Ender chest. Бам. Бам. Всъщност храната ми е по-нужна тук. Аз няма сега да търся хора, докато не намеря поне някакви много диамантени неща, като това и меч. Като малко... О, супер! Кажи ми, че си диамантен честплей, диамантена буска, не, върни си мобилето, или диамантен меч. Буска. Оле боже. Добре. Летиме в война. Кой беше тук? Това. Ох, сега, докато намеря крафтинг тейбъл, ще ми бъде много трудно. Или, ако намеря диамантен меч, диамант, и това ще ми бъде... И ще го опи. Не успях. Това ще бъде за днеска. Ще
шернете го, лайкнете го, сабскрайбнете го, каквото искате правете. Но благодаря, че гледахте. Аз съм Которита54 и чао от мен! Чао, чао! Чао!